Здрасти! От заведения БГ сме на гости и приема от Сдружение на заведенията в България. Здравейте! И просто един такъв приятелски разговор на тема СЗБ и защо има смисъл заведение да членува в тази организация. Така че първо ще те питам, я припомни кои са най-големите победи на сдруженията, асоциациите, защото не е само СЗБ, но общо ето работи за... Дай да почнем от предният ти въпрос, защо трябва да се членува в някоя браншова организация, да не казваме само в нашата, нали? Защото специално за заведенията, те са, така да се каже, три основни. И е хубаво да се членува във всички, или поне някой да си избере една от тях, защото тази подкрепа в последствие на нас ни е нужна, когато ходиме да се разправяме, грубо казано, да преговаряме и да договаряме различни условия, които засягат абсолютно всички. Защото, нали, реално погледнато, дали ще е ДДС-то, ще е 20% или 9%, дали проверките ще се извършват по един или друг начин, дали едни правила, които се въвеждат, те въвеждат за всички де-факто, няма значение дали си член на някоя браншова организация или не. И за това е хубаво да се членува. Членският внос е символичен, специално при нас, просто наистина е символичен. Ние съществуваме от преди 12, вече близо 13 години. Мисля, че 12 години бяхме така създадени, създадахме това сдружение, за да се бориме най-вече с тогавашния огромен проблем, въвеждането на тоталната забрана за тютюнопушене. Имахме така някои успехи, но в крайна сметка, точно и поради тази причина, че тогава не бяхме на 100% обединени, тогава съществуваше само още една друга браншова организация, която си беше, нали, така да се каже, отпреди това. И ние, и така не стиковахме достатъчно нещата и позволихме на някои такива неправителствени организации, получаващи доста сериозни суми, в милиони говориме, от външни спонсори, най-вече от Bloomberg, за това да се борят за, нали, да няма тютюнев дим в заведенията, което по принцип не е лошо, но нас ни накараха да направим тогава отделни зали с отделни вентилации, инвестираха се милиони, да не кажа много милиони се инвестираха в цялата страна, във всички заведения, след което така не успяхме, при положение, че имахме договорки, да се пребориме. За това оттам тръгна идеята за организиране. Беше първо едно движение на свободен избор с така доста личности, известни, с които се борихме. Бихани на Орлов мост първия път, когато се случи това нещо като цяло, нали, в новата ни история. И след това вече създадахме СЗБ. Много лесно може да се членува. Подава се онлайн една форма, която се попълват точно за 2 минути и половина се попълват данните, които отиват онлайн в нашата централа, оттам изпращат обратен имейл, в който се пуска банкова сметка, плаща се членския внос, всичко става онлайн, въобще не е нужно хората да ходят някъде или да разнасят документи, пари и така нататък. Що се отнася до победите, аз не знам колко часа ще ни трябва тук да седнем да говорим. Накратко ДДС-то беше най-голямата ни победа, защото оттам тръгна всичко. И то тръгна от опитите за въвеждане на определени нови клаузи в наредбата Н18, с които от СЗБ организирахме един така доста сериозен, много голям протест, на който щеше да има десетки хиляди хора. И тогава много ни опрекваха защо сме го отменили. Отменихме го, защото де-факто постигнахме исканията си, а те бяха, че отпаднаха тези клаузи. Започнахме преговори с Министерство на финансите, започнахме преговори с НАП и когато си постигнал целта си, нали, с един протест, защо трябва да го провеждаш? Нали? То не е протеста да се проведе само просто за да има протеста, за да постигнеш това, което искаш. Ние го постигнахме без да се стига до протест. Оттам нататък дойде ситуацията с COVID-а, с другите браншови организации, с някои техни представители, няколко човека. Седяхме буквално 3 дена в офиса на министър-председателя, тогава беше Бойко Борисов, докато се договориме най-накрая за ДДС-то, което, така да се каже, спаси доста хора
колеги от фалити, защото всички знаем, че това беше един от най-големите ни проблеми. Не е нужно сега да влизам в подробности и да обяснявам, особено на хората, които не са наясно. Да, това не е данък, който ние го плащаме, за нас е косвен. Той минава само през нас, но има много голямо значение дали то е 9 или 20%. И ако някой има интерес, който не е наясно, телефона ми го има в групата ни, във всичките ни групи, в страницата ни във Facebook, мога да ми се обади, ще му обясна защо е толкова важно ДДС-то да е диференцирано и да е намалено специално за нашия бранш. Не, ние тук сме на страната на ресторанта. Не, аз просто казвам, защото много хора ще, най-вероятно ще ни гледат и хора, които няма да споделят това мнение. Битката не е приключила обаче, постоянно сега битката ще... не е приключила, разбира се. Ами те ни държат, искат да ни държат в напрежение всяка година. Не се приема да нашите предложения всяка година го предлагаме това да бъде постоянна мярка. Но вашето по... е, че не се отказвате, защото има подкрепа. Няма и да се откажем. Трябва да има още подкрепа. То, точно това е цялата работа, защото трябва да се членува в браншовите организации, за да може да има подкрепа и когато отидем и те ни кажат, ама вие кого представя, кой си ти? Да, те кой седи за тебе? Кой представляваш? Колко членове имаш? Ние даваме, всяка година даваме списъци в Министерство на туризма. Членове сме на всичките големи форуми, които се провеждат и в Министерство на туризма. Членове сме на Българска стопанска камара, представител на браншова организация сме и това се дължи единствено и само на нашите членове. Защото ние можем да си говорим, да искаме да си правим каквото искаме, но когато няма хора, които седат зад нас, реално нали, ние увисваме във въздуха. Практически въпрос. Аз съм член ресторант, имам някакъв проблем. Това е процедурата. Пишеш ти на теб, на централата, ами... Марина е другото лице. Да, има варианти да се пише, има варианти, имаме чатове, така, в които постоянно, чат, да. Постоянно хората задават въпроси. Много пъти се е случвало нали, да сме много полезни и ние, да. И другите колеги с отговори, които... нали, така да се каже, помагат в работата на колегите. Поделят другото, се, което е, че може да се звънна и по телефона. Много пъти ми звънат на мене по телефона, постоянно ми звънат, грубо казвам, не много пъти, с най-различни въпроси. Но пак казвам, хубавото е, нали, е, когато задаваме въпроси, обикновено те са едни и същи, в повечето случаи, и когато търсиме някакви отговори, пък ние да направим малкото усилие и да си подадем едно заявление за членство. Да, подкрепим каузата. Да подкрепим. А ако тръгнем, ако тя е обща и ако тръгнем да се връщаме нали, пак към първия въпрос, защото той ми е много важен наистина. Какви са ни победите? Освен ДДС-то... По COVID имаше много победи. По COVID ние бяхме, да. Може би, единствената държава в Европейския съюз, която затвори за толкова... Да. Много време не работихме, много време бяхме с ограничение, но в сравнение с другите държави, които общо взето... нали, там положението беше трагично за бранша, обаче, като отвориме скобата, че имаха много по-голяма подкрепа от държавата, им даваха много по-големи компенсации и много повече пари за това да могат да съществуват и на собствениците, и на персоналите. Всичките пари, мога да кажа, всичките средства, които получиха нашите колеги и включително и персоналите, ние по време на COVID-а играехме ролята не само на браншова, но и на синдикална организация. При липсата на синдикална организация в бранша, ние защитавахме и нашия персонал и всички пари, които те получиха, на някои може да им се сторили малко, на други много или достатъчно, но това, което получиха, го получиха само и единствено благодарение на усилията на всички браншови организации, тези три, нали основно, които ежедневно се борихме специално, пак казвам, не само за колегите, които са собственици, но и за персоналите. Това какво ни е струвало и колко ни е струвало и колко проверки съответно нали, сме претърпяли ние нали, за това, че ходиме да се караме с определени личности. Но факт е, че имаше резултат. Имаше резултат и с всичките протести, които правихме и всичките писма, които са хиляди писмата, които сме пращали до Министерство на здравеопазването, до Министерство на икономиката, до Министерство на финансите, до Министерство на туризма, каквото се сетите, Народното събрание. Просто няма човек, на който да не сме писали, включително и сега в момента. На някой може да му се стори странно, дори и смешно, но ние сме и в борбата за отпадане и изтегляне на този закон, който се предвижда да мине на второ четене за тези прословути перки в морето, заедно с всички други туристически и браншови организации, заедно с рибари, заедно с еколози. Ние сме дали нашите становища, направили сме пресконференции, сме категорично против, но участваме
ежедневно във всяка една наболяла тема, която е свързана с нашия бранш. Защото ние сме бранша, който работи с всички браншове. Ние работим всеки, който си помислите почти в тази държава, който развива някакъв бизнес, по един или друг начин, пряко или косвено работи с нашия бранш. Дали ще са счетоводители, дали ще са да ти правят мебелите, дали ще са климатици, дали ще идват тук да ти чистят, дали ще идват да ти пръскат за хлебарки, дали ще ти дават хигиенни материали, дали ще да режат с тока, алкохол, безалкохолно, храни и така нататък. Всичко, което се сети. Таксиметрови шофьори да извозват персоналите и така нататък. Кажи с две думи, нещо се готви да има една обща по-голяма асоциация. Ще има ами нещо ние скоро? От много време работиме по този проект. Кога точно какво ще пречи? Стане, това ще видим по-нататък. Но думи, трябва да се направи една, това, което всички сме се обединили в тази идея, е, че трябва да има една браншова обща организация, една камера на заведенията, както е камера на строителите, както е организация, нали, както е браншовата организация, грубо да кажем, на адвокатите, където ти трябва да си член, за да можеш да практикуваш тази дейност. Ага. И държавата преговаря с един субект за всичките неща, за всички въпроси, свързани с дейността на заведенията. И това, да се каже, ще реши абсолютно всички наши проблеми. Надяваме се. Това става бавно, с законови промени, но един път направили се в почти всички бели държави. Има подобни организации. Те се грижат за регулирането на пазара и за това да е, нали, натиска върху административния натиск върху обектите да е много по-малък. Също мога да кажа, че дори в момента натиска пак да е голям, той беше много, много, много по-голям преди активно да почнем да се бориме с него. Говорим за проверки, които се осъществяват и от НАП, и от РЕЗИ, и от Агенция по храните, и всички други институции. Просто така успяхме да договориме някои неща, които, нали, бяха, грубо казано, безумни при извършването на проверките. Затварянето. Проверяте, затваряте. С затварянето. Той сега го има. Да. Вижте сега, има и нещо друго. Значи, когато един човек иска да работи на черно, така да се каже, иска да не маркира оборота, съответния оборот, или да няма изобщо касов апарат, значи тези хора не са нашите хора. Ние тия хора не искаме да ги защитаваме, защото тези хора на нас ни правят нелоялна конкуренция. И нормално е, когато има такива, които работят, не спазвайки абсолютно никакви закони, държавата да се намеси, да отиде, да ги провери, да ги затвори и каквото иска да направи, но те пречат на целия бизнес. Нали, това не са наши колеги, които ние да ги уважаваме или които ние да защитаваме. Така че който си е направил, който си е сгрешил, едно е да имаш някакво малко провинение, което е така на фона на цялата работа е абсолютно несъществено. Поради грешка на който и да е, защото имаме и много персонали, стават грешки постоянно, но друго е когато целенасочено, нарочно, постоянно, нали, се опитваш да заобикаляш абсолютно всички правила. Тогава ти пречиш на всички. Да, пречиш на целия бранш и общо взето тези хора не са нашите хора. Добре, в под видеото ще оставим връзка с теб. Никакъв проблем, да. Имейли, форми. Сещам се, че много полезни анкети се пратят от време на време. Постоянно пускаме анкети, да. За да пуснеш някаква жалба или нещо, някакъв документ да входираш, ти първо се допитваш до цялата тази така маса е, да, и тогава да. Имаш глас. И е хубаво да се участва и в анкети. Значи, да. Когато определен обект или то даже не е на обекта ми, човек, грубо казано, който е собственик на някоя заведение или на някое заведение, стане член на нашето сдружение, той получава на имейла постоянно всичко това, което ние вършиме, с всякакви въпроси и отговори, които да даде като анкети или като информация. Тоест, получава се една информация, която в много голяма част от случаите е много полезна. Тези анкети е хубаво също да се участва, но да се участва легитимно, нали? Хора, които наистина са от бранша, а не хора, които, нали, отстрани, просто е така, за да си направят майтап, участват по някакъв начин. Групите също е важно. В групите, да сте, които имаме случай, също. Нали, измама. Абсолютно, имаше, да. Ма той е този същия човек, беше и при мене вечерта, открадна телефона на сервитьорката. Да, веднага се влиза, пишат си, да, алармират се останалите. Пускаш снимката заведения. Да го видят той и она какъв проверка, е красавец. Красавец. На Раковска, НАП, веднага всичките. Е, това вече е, нали, тук малко, да. Въпросът е, че хубаво е да се участва и в анкетите,
Защото на фона, на базата на тези анкети, нали, ние си говорим в чатовете, обаче там са активни да. Няколко човека, нали, които супер. Общо взето всички могат да са против нещо, което после като се пусне анкетата, болшинството от тези, които гласуват, да са за. Нали, хубаво е да чуем думите и на другите, които не участват толкова много в чат. Анкетата е много важна. Това е информация. Да, анкетата е важна, защото от нея вадим информация и казваме и знаеме как да действаме. Нали, защото едно е какво мисля аз, едно е какво мисли управителния съвет, а друго е какво мислят членовете. Нали. Аз мога да съм на едно мнение, но ако нашите членове са на друго мнение, аз трябва да се съобразя да. С мнението на членовете, не с моето лично мнение. Нали? Да. Това не е моя фирма, за да нали, ЕООД, за да мога да си правя каквото си искам. Беше полезно, така че успех за сега, скоро да има... Благодаря. За сега, общо взето, с изключение на това, че очакваме най-накрая да сменят най-некомпетентния министър на туризма, който сме имали до сега. И не знам защо така се в пространството витаят някакви изказвания на някакви хора, които явно по някакъв начин са се облагодетелствали, за да ги говорят тия неща в нейна подкрепа. Значи това е министъра, който не само, че най-малко е свършил за бранша, ми най-много е попречил. Ние имахме на няколко пъти, нали, казвахме така едни изречения от сорта на, нали, като няма да ни помагате, поне не ни пречете. А аз точно три пъти, последния път на съвета по туризъм, където бяха представители на всички министерства, всички институции, включително и министъра на туризма, попитах как точно и къде точно са изразходени парите за реклама от бюджета на Министерство на туризма и пак не ми беше отговорено. Като асоциация не може да ги поискаш? Не, не, ние ще ги поискам, ама аз знам какво ще стане пак. Не, ема аз ги искам, аз не ги искам като лицето Емил Коларов, аз ги искам в качеството си на председател на Сдружение на заведенията, който участва на съвета по туризъм. Да. Това по-голяма нелегитимност от това, аз не знам. Нали, аз не съм отишъл там да тропам на вратата да ги искам. Те са ме поканили да отида в този съвет. Аз съм член на този съвет. Значи, те не ни го дават, защото дадат ли го, ясно ще се види къде са отишли парите и кои от тези субекти получили тези пари, нали, правят тия изказвания в подкрепа на министъра, който е 100% неадекватен и който единственото нещо, което е свързано с туризма, поне за нас, нали, е, че е била като туризъм в определени обекти. Да. Страхотно. Благодаря ти, Емо. И до нови срещи. Пак заповядайте. И информация под видеото. Там има информация за СЗБ, за заведения БГ, за услугите. И задължително коментари, ако някой иска за нещо да говорим, да ни пише налично. Или просто да остави някакъв коментар, въпрос, за да направим други интересни видео, клипчета. Да. По темите. Добре.